Искам да те попитам нещо. Последният път, когато вложи пари в нещо за себе си, без значение какво, дрейха, процедура, курс, усети ли онова тихо гласче вътре в теб, което ти казваше? Дали не прекалявам? Имаше ли смисъл? Не трябваше ли парите да отидат за нещо по-смислено и по-важно? Да ти кажа, познавам го много добре. Виждам го при голяма част от жените, които идват при мен. Те са успешни, умни, грижат се за всичко и всички около тях. Но когато дойде времето да направят нещо за себе си, то е или много късно, или не виждат вече смисъл. Днес ще говорим точно за това. За излъчването, за самочувствието, за въпроса дали грижата за себе си е смислена, дали е суета и дали всъщност не е най-добрата ни инвестиция. И за връзката между това как се чувстваме отвътре, какво излъчваме отвън и как ни възприема света и хората в него. За тази тема съм поканила прекрасна жена, която всеки ден се сблъсква с жени с сходни проблеми. Това е Анастасия Шахматова. Тя е цифров психолог, нумеролог и създател на най-невероятното женско общество, за което тя сега ще ви разкаже. Както и ще ви запознае с фразата цифрова нумерология и психология с цел да разбули мистиката около тези два термина. Здравей, Анастасия! Изключително много се радвам, че си тук с мен днес. Здравей, Вероника, и аз съм щастлива да направим съвместно такова включване и благодаря ти за поканата. Така, с теб ще разискаме няколко интересни вярвам, за мен и за по-широката публика теми, а именно хората, които не познават толкова добре израза цифрова нумерология, психология, не са запознати със своето общество Woman Lifebook. Би ли могла да ни разкажеш повече за тях и всъщност какво и как могат да ни бъдат полезни на нас? Woman Life Book създадена общност точно по време на пандемия. Когато всички бяхме заключени, аз оставам без работа и единственият начин, който намерих да ангажирам себе си, своят мозък, своето време, за да не се паникьосам, нали, от това, което се случва. Това е да обединя моите последователи в една общност, която предлагаше помощ от психолози, от професионални ам, треньори, личностно развитие, психолози, коучове, помагаха на жените да се справят с трудни ситуации. Разбира се, и аз бях сред тези жени, които са с трудна ситуация, въпреки че аз бях като мост между професионалист и клиент. И търсейки как да се справя с своите трудности в този момент, аз претърпявах ежедневна трансформация. Първо се сблъсквах с вътрешните си травми, които излизаха при всякакви случки. Тогава имах една доста токсична връзка, която много силно се обостри точно по време на пандемия. Аз видях какъв човек до себе си имам. Тогава се сблъсках с големите въпроси. Как ще се издържаме с дъщеря ми по време на тази пандемия, защото тогавашният работодател просто ми каза, приключваме с теб. Тогава се сблъсках и с това как да управлявам собственият бизнес, защото тази общност, тя разбира се превърна в платено общество и от една страна аз имах професионалисти, с които аз се договарях като колеги, от друга страна имах и клиенти. И съответно това за мен беше ново, да започна да управлявам такъв бизнес. Мога да кажа, че това беше много сериозна школовка за мен и помагайки на себе си да намеря тези решения, т.е.
Да не вляза в бърнаута влязах, да управлявам грамотно финансите, да се справям с личните си проблеми като жена с тази връзка, нали, имайки дъщеря на такава възраст, която още в детската градина, но вече трябва да премине към училището. Тоест всичко това много силно ме разтърсваше. И аз в момента чак сега, поглеждайки назад, разбирам всъщност каква динамика имах в живота си. И тази общност се създаде и много добре потръгна, защото наистина беше полезна. Обаче, след няколко години започнаха се да се разпадат нещата, защото аз нямах достатъчно опит въобще да управлявам всичко това, да го задържам. Действах буквално интуитивно, проба грешка и в един момент екипа започна да се разпада от психолозите, с които работях. М, Попаднах в поредица от трудни ситуации. Това е нали, плащане на данъци, управяне на задълженията към партньорите. Тоест много неща се случиха, които ме вкараха не само в емоционално преживяване, дълбоко депресивно дори, но и реално така, финансова, физическа трудна ситуация, когато НАП ти се обажда и съответно изисква от тебе определени неща. Няколко години продължи това нещо и аз продължавах да търся решение. Тоест, от една страна съдбата не е благосклонна към мен, от друга страна си виждам, че всъщност когато правя нещо, то се получава. Въпросът ми беше защо се разпада. Мгм. Защо аз така способна, умееща, но нещо така не се получава. Така стигнах до цифрова психология, което, попадайки на тази информация, първоначално ми се стори като повърхностна информация, т.е. аз попадам в TikTok на едно видео, което отхвърлям. Поглеждам като астрологическа прогноза в някой вестник, списание. Нали, за всички общи приказки, та. Мгм. Но ми се попадне, може би, още 10 на 15 пъти различна информация за цифрова психология. И си казах, добре де, нещо, може би това иска да ми каже, защото не случайно така упорито ми попада тази информация, въпреки че уж алгоритмите не би трябвало да ми поднасят тази информация, защото я отхвърлям. Мгм. И слушах и започнах да си задам въпроса, окей, аз как изглеждам през числата? Моята дата на раждане, какво означава? И така започнах да правя първите стъпки като клиент. Изучих се в една коучинг програма, закупих си една книга и започнах да разказвам на моята аудитория това, което аз преживявам. Това, което аз научих за себе си и аз видях отклик в хората, на тях също им стана интересно. Макар че тази тема беше тотално нова за България, т.е. преди колко 2 години и половина, нямаше, никой не говореше за цифрова психология и аз рискувах, поднасяйки тази информация, да не бъда разбрана. И да, наистина имаше много хора, които казаха какви са тия нововведения, глупости и така нататък, но аз понеже вече изживях ползата за Мгм. себе си. Аз разреших проблема, който, честно казано, мислех, че ще ми се разрешава с онова темпо, което аз свикнах. Мислех, че ще се разрешава около 1 година. Аз го разреших за 3 месеца. И си казах, значи този метод е работещ. Защото преди това, чрез психология класическа и психолозите и не само класическа психология, но и различни други методики, като констелации, например, аз се опитвах да разреша тези проблеми в себе си, но не ми се получаваше. И си мислех, че с мен нещо не е наред, защото нали, трябва да има резултати, защото аз правя Мгм. стъпки към промяната, но не се получава. След като разбрах за себе си, аз каква съм, какви моите деструктивни модели и моменти има в живота, как с действията да ги променя и когато го промених и не постигнах своя резултат, аз вече стигнах този момент, когато аз разбрах, че да, този метод е работещ и съответно започнах да го давам на хората. Вече 2 години и половина
в България на български език активно се предлагат обучения на най-различни теми, но най-голямото богатство, което всъщност създадох и съм безкрайно щастлива, че се получи, това е школата по гранична цифрова психология. Тази школа обучава вече професионалисти, тези, които искат да усвоят тази професия, защото в началото ми беше трудно да нямам колеги. Мгм. Смятам, че една школа трябва да се управлява от екип от хора, не само върху мен да се гради и да се разширява. Това е невъзможно с един човек. И първата ми мечта беше да възпитая колеги. Вече имам колеги и дори хората, които стоят на телефона, общуват с клиенти, тези, които отговарят на имейли, това са цифрови психолози. Тоест, ние разширихме нашата общност с професионалисти, които помагат вече активно на други хора да разберат чрез датата си на раждане себе си, как да разрешат своите въпроси, как да постигнат желаните резултати. И когато се вслушват в съветите, максимално кратки срокове могат да направят тези промени. Така че това е, с което може да сме полезни и как изглежда цялата общност. Това е страхотно, което каза. Вярвам, че много хора ще се разпознаят в думите ти и ще проявят абсолютно здрав интерес. Сега искам да те въведа в една тема, която за мен лично, а и знам, че и за теб, като и твой клиент, е много важна, а именно излъчването. Ти имаш един много сладък пост и то е суета или инвестиция. Колко струва твоето излъчване? Можеш ли да ми кажеш откъде идва според теб излъчването и как може да се подобри то? На която и да е съвременна дама днес. Много хубав въпрос. И аз също дълго време размишлявах върху това нещо и преминах през различни етапи, хем през знанията и на психология, и цифрова психология, поглеждайки хората като аналитичност и статистика, кой има излъчване, кой няма излъчване. И това, което мога да кажа, че първо излъчването, което има една жена, днес говорим за жени. Да. За мъжете също е валидно, но фокусът За са на тях друг. жените. Да, за тях с друг път. Свързано с харизма. А Да. харизмата ни е свързана с нашата сексуалност. А нашата сексуалност е свързана с нашият емоционален интелект. В зависимост от това, как ние се справяме със своите емоции, как ние ги разбираме, общо взето такава сексуалност и такава харизма ще имаме. Хората, които не притежават излъчване, основното, което те имат, това е неразбиране на своите емоции. Това е липса на емоционалната гама в себе си. Когато ние виждаме човек, който има излъчване, има харизма, той привлича със своят магнетизъм другите хора, това е явен показател. Човек има връзка със своите емоции. Той ги разбира, той ги управлява, но не всеки човек, разбира се, който харизматичен и привлича другите хора, умее да ги управлява. Но той притежава, т.е. той си позволява да използва широката гама от своите емоции. Той може спокойно да изпадне в гняв и след това да се успокои, да поиска извинения. Има хора, които не умеят да поискат извинения, но той може да прояви своите емоции и чрез ниската вибрация и чрез високата вибрация. Хората, които се притесняват от своите емоции, които задържат своите емоции, за съжаление в България много хора нямат връзка с своя емоционален интелект. Тоест емоциите са като в буркан, те са капсуловани и хората предпочитат да живеят равен живот, емоционално равен живот, за да няма сътресение, за да няма сложности, за да няма кой знае какво. Но
тук има връзка с развитието на човека. Нали, как ще изглеждам, какво ще привличам, какво ще реализирам в своя живот. Колкото по-наясно човек със своите емоции, със своите чувства, толкова по-добре той може да се развие и професионално. Но това е, разбира Абсолютно. се, лично мое мнение и то може да бъде напълно субективно. Аз изцяло го подкрепям, защото няма как емоцията в нас да не се отразява на нашия живот като качество, като стандарт, като всичко. Нали, чисто емоционално хората смятат, че ами това си е просто нещо, аз сега съм тъжна, сега съм не знам, но те не знаят каква е емоцията, която поражда това състояние. И в много случаи аз забелязвам, поне при себе си в практиката ми, че дамите, при някои от тях резултатите се постигат изключително лесно, много ефективно, много бързо се задържат, но тази жена емоционално е освободена от много от всичките тези потиснати в буркан, както ти каза, чувства и най-вече е осъзнала, че всъщност инвестицията в себе си е най-добрият вариант, за да постигнеш нещо качествено. Нали, не Съгласна говорим. съм с теб, да. Изцяло, защото има много работливи жени, Да, които създават бизнес, които са постоянно работят, но не постигат добри резултати и въобще не са щастливи с това, което правят. И тук единственият елемент, който липсва, това е управлението и връзката със своите чувства и емоции. точно така. И в тази връзка, защото моята част от аудиторията, по-голямата, вярвам, че и твоята е, са жени между 35-60 плюс годишна възраст. Да, Това са за мен също успешни така. жени, да, Мгм. които имат различен начин на живот, виждат по различен начин света, но всяка една от тях забелязва промените, които настъпват чисто визуално, най-вероятно и усещат някакви промени в телата вътрешно. При мен лично те реагират понякога изключително, как да кажа, по-детски, при други е с отричане дори, при някои са едва ли не паник атаки. При теб как се случва? Какво виждаш ти в тези жени днес? Аз мога да говоря за себе си, защото в Мгм. момента съм точно в такъв период, който е в преходен и се срещам точно с тази промяна, която идва с възрастта при всяка жена. И да, и аз преминах през този момент на отричане, когато казвам не, твърдо рано. Не искам да има тази промяна, категорично съм против и дори бях се замислила, например, да си направя някакви корекции чрез пластика, М, да залеча. Имах чувство, че имам изтървани години, които не съм живяла достатъчно. Тогава, когато се справих с трудностите и бях потопена изцяло в работните процеси, имах чувство, че тези години някакси не съм си ги използвала за живота. И наистина ги усещам като нещо изтървано, въпреки че в момента, дори в момента не виждам какъв друг начин бих могла да приложа, за да се справя с тази ситуация. Но след това, знаеш ли, че нещата се подредиха така, че първо, по неизвестни причини, дори имах ден и час договорен за пластична операция, просто не се случи. м, Нещо с лекарският екип се случи. При мен също така здравословно не се подредиха положително нещата. Си казах, това е много сериозен знак да погледна на ситуацията от друга гледна точка. А, Размислих, нали, м. погледнах на ситуацията и си казах, окей, нека да видим как да бъда в синхрон с всичко това. И към днешния ден аз по естествен начин търся разрешаването. Това е да видя как хормоните ми се променят, как мога да си помогна чрез движение, хранене, чрез нов начин на режим, защото при мен явно има спад на енергия Мгм. и аз не съм свикнала. Тоест, мозъкът ми продължава да работи на пълни обороти, да иска да осъществява много неща, но тялото казва стоп. Сега в момента не е подходящо. И тук
точно тази връзка с тялото си, да разбереш от какво се нуждаеш в този момент и да му дадеш това нещо, което да го зареди, да бъдеш в синхрон с него. Вчера, знаеш ли, че може би за първи път си отговорих на въпроса. Един от лекарите ми казаха, препоръчвам ви повече почивка. За мен това е какво означава повече почивка. И вчера си дадох отговор, че повече почивка, това означава, че когато ми се почива, да почивам. Мгм. Преди да ми беше ясен този отговор. Въобще не разбирах какво означава повече почивка. Сега всичко да оставя и да се седна и да седя. Не, Мгм. да си живееш живота, да си го планираш, но когато дойде момента да ти се почива, да си почиваш и да отложиш всичко друго и да сложиш себе си в приоритета. Така че това е моят опит. За жените, за другите жени аз не мога да кажа, честно казано, защото обикновено аз съм тази, която от другата страна на м, общуването, аз споделям моят опит, а другите се препознават в него или не се препознават. А, по-различна комуникация се случва, така че честно казано не знам другите жени как го изживяват. При теб Да. възможно идват повече и разказват как това е за тях. А има ли значение цифрите в рождената дата за това дали ще сме по-суетни, по-грижовни към себе си, по-женствени дори? Има ли нещо, което така ни е написано там и ние цял живот се чудим сега, както каза ти, аз искам да си почина, искам да отида на масаж, искам да си направя някаква процедура, обаче трябва да отида на работа. И тези двете Да, неща цял живот ще се бият. да, има. И хората, които имат в своята дата на раждане двойка, тройка, шестица, това е много женска енергия. Тя дава тази суетност, това желание да се погрижи за себе си. Но разбира се, не всяка жена, имаща тези числа, се грижи за себе си. Защото другата страна на медала, там е обратното. Мгм. Те смятат грижа за себе си да помразалуват, да похапнат повече, да се отпуснат, нали, да не спортуват, а това не е грижа за себе си. Тоест там тогава липсва любов към себе си. Любов към Мгм. себе си, това не е да полежиш в леглото повече време и да гушкаш възглавницата. Любов към себе си, това е да дадеш на своят аватар, на своето тяло, това от каквото то се нуждае. А ние се нуждаем от движение, от определена храна, която да захранва тялото с правилни витамини, микроелементи, да ни даде определена енергия, за да може да се движим. Но много хора това не го разбират. Има и много мъжки числа, като например мъжка енергия, която по-скоро числата, които активират в нас мъжката енергия, това е единицата, това е четворката, това е седмицата, това е осмицата и това е девятката. Но ние може да ги балансираме и точно това е ценно чрез цифрова психология да знаем, когато, например, имаме четворка в датата си на раждане, ние с тебе и двете имаме четворки. Затова слагам като пример. А, Има инструменти, препоръки как да се справим с тази енергия. От една страна, тя ни дава много силна и ценна енергия. Това е да умеем да изграждаме система. Тоест, и аз и ти, ние сме перфектни в изграждане на системата, да не говорим, че ти си с две четворки. Нали, четвърти, много четвърти. Да, при мен са Да, много. да, има невероятна способност за изграждане на система, което по принцип може да се прави по мъжкият начин. Мгм. Само, нали, система, без Работа. компромисност, липсата на гъвкавост и така нататък. Но когато знаем, например, инструмента, че при жената, която има четворка в датата си на раждане, има необходимост тя да понижава тази енергия към тройката. Тоест в бизнеса си, строй си система. А в личния си живот, когато ти насаме със себе си, с партньора си, понижава тази енергията до тройката и това е какво означава? Да се събудиш, да отделиш време за себе си, да направиш медитация, да се гримираш, да си сложиш красива рокля, преди това да си отишла на шопинг, да си се поглеждала. И това е за нас, жените с четворките,
е буквално като част от нашия график. И това не е да го правя тогава, когато ми се прави. Не е, скъпа. Това ти е част от графика и ти отиваш на масаж тогава, когато ти е редно. И Да, шопинга, това не е нещо, от което трябва да изпитваш чувство на вина, а това е част от твоят образ, за да точно. може да бъдеш в синхрон и в баланс със своята женственост. Абсолютно съм съгласна. А не само така, нали, тук едни неща правим, пък другите не. Да. В тази връзка можеш ли да дадеш 3 конкретни неща, които правиш ти за себе си? Нали, аз обичам да казвам, ако имаш 15 минути, защото всички много бързат, за всички тези 24 часа не стигат, ако имаш 15 минути за себе си, какво ще направиш? Сутрешен ритуал не го Сутрин, пропускам за нищо вечер. на да, за мен. Нали, Мгм. сутрешен ритуал за мен е много важен и ценен. И това е да направя самомасаж на лицето, да си сложа пачовете, да си направя вкусна закуска, която да си сложа или слушалките, или да пусна музиката по-шумно, в зависимост от това дали съм сама вкъщи или не. И съответно да пея, да танцувам, да приготвям в тази атмосфера закуска. По този начин аз се грижа за себе си, аз се грижа за своето вътрешно състояние и съответно си приготвям правилната храна. Така че това ми е, ако говорим за 15 минути, иначе Да. имам и много други неща, които вкарвам в ежедневието и са ми много полезни. Сигурна съм, че е така и вярвам, че всъщност това е тайната, поне според мен, за това една жена първо да се чувства добре и второ да е добре, защото иначе Да. нещата не се връзват едното с другото. Добре, разкажи ми малко повече за това какво точно за теб означава ритуал, защото в последно време забелязвам хората са изключително объркани от изключително много информация, се залива навсякъде. Един човек им казва, че трябва да имат сутрин, обед, вечер по 20 000 крема, трябва да, от сутринта до вечерта едва ли не да има само салата и всякакви такива неща. Нали? Имаме страшно много информация, обаче нямаме тази цетка на тази информация. И Мгм. заради това, според мен е важно хората, които са успяли да разберат истината и да я прилагат в ежедневието си, всъщност да показват със себе си. Ето, аз съм примера, правя това, това, това. Виждаш какво се случва. И това е Да, истината. Не просто така прочетох една книга, чакай да ти споделя. да. Наистина има много информация, която, нали, живеем в ерата на психологията, т.е. 2000-та година като цяло. Това е ерата на психология и ние виждаме, че има бум в момента на точно такива експерти. Да. И това е добре, защото всъщност човечеството ще се развива предимно чрез психология и без това нещо не може. Мгм. И когато ние се сблъскваме в ежедневието с информация, това трябва да направиш, това трябва да направиш, трябва да ядеш сутрин на гладно, например, грейпфрут. Другият експерт казва, в никакъв случай не трябва да ядеш грейпфрут на гладно, нали, това ще ти навреди. Как да вземем правилното решение? Нали, това е за всичко. Нали, трябва Мгм. да работиш упорито 24/7. Другият експерт казва, не, трябва да почиваш повече. Кое от всичко да изберем? Това как да избираме правилна информация, ние може да видим в своята дата на раждане. Тоест, всичките съвети може да бъдат правилни, но не всички съвети са правилни за нас. Например, една моя клиентка казва, за мен е много подходящо и супер ценно, когато цял ден изкарвам на плодове. За мен това ще бъде буквално влизане в болница, сигурно, за да си оправим червата като цяло. За всеки човек има своя подход. В нашата дата на раждане има тази информация, на нас ни е просто необходимо да се научим да я четем, да я разбираме. И ако за един човек е подходящо да работи наистина 24/7, това са хората, които са родени на 8, 17 или 26 число, това са нашите осмички. Те просто постоянно са заточени на работа. Те искат нещо да се случва, да гонят някакъв резултат.
то човек, който е роден на 6, 15, 24 число, там просто това нещо не работи. Тези хора е необходимо да си починат много добре, след това да работят. Те дори могат да не работят и само чрез своето присъствие и състояние да въздействат на атмосферата в екипа, в дома и чрез тях да идват финансите. Затова за мен правилният начин, това е първо да познаваме себе си, своите нужди. Датата ни на раждане е невероятен помощник. Единственото, с което ние се раждаме, това е нашата дата на раждане. Иначе горе боси, без знание, без нищо се раждаме, имаме само този код, който когато ние умеем да го четем, когато може да го разберем, ние можем абсолютно спокойно да си подберем и начина си на хранене, начин на движение, спорта. Защото за единият аз ще те убеждавам, например, че бокса е много добър, а за тебе това тотално да не бъде добре. Защото ние сме различни натури. Това не означава, че за мен това ще бъде лошо, а за теб това няма да е подходящо. И как да се обличаме, как да се грижим за себе си, нали? Къде прекаляваме точно тази границата, как да изградим умереност между шопинга и спестяване на пари. Тоест да умеем да балансираме между нещата, да знаем кое точно за нас е подходящо. Когато правим тези корекции точно за нас, пак казвам, те много лесно влизат в баланс и човека веднага изпитва облегчение в живота и се подрежда. Това все едно, че да редиш пъзъла без картинка и с картинка. Когато с картинка ти много по-лесно намираш подходящо парче и да го сложиш, за да се получи общата картина. Когато нямаме тази обща картинка, това е просто проба и грешка. Опитваме се да научкаме как евентуално да бъдат нещата. Това Абсолютно. е за мен. Точно така. И аз съм много голям привърженик на намирането на златната среда, докъдето е възможно. Думата за равновесие аз не я харесвам много, защото равновесно ми седи само, нали, така. Не мога. Аз предпочитам да има движение, но да се стремим към някаква нормалност, така, за всеки за себе си. Вътрешен баланс, който за теб е подходящ. И нито смятам, че е редно и за мен лично балансиращо да оставя живота просто да си тече, аз да си старея както и да било, да си измивам лицето само с сапун и, нали, край, приключваме. Също така не възприемам и другата крайност, където буквално лекарите, и не само лекарите, просто те виждат и вече са готови да ти предпишат какво ли не, за да може да те изтрият тотално или да запречиш на някой друг. И това не го разбирам. Нали, аз искам да се грижа за себе си, да, искам да остарявам красиво, естествено, но с грижа, т.е. това да бъде подпомогнато и аз да остарявам в здраве, да имам тази сияйност, която си нося, нали, просто да я поддържам по-дълго време и да се чувствам добре, да съм щастлива и удовлетворена, защото това неминуемо се показва и на света навън, и на лицето ми, и на всичките ми бръчки, нали. Абсурдно е някой да си представи, че ще е по цял ден навъсен, намръщен и после ботокса само ще ме оправи. Няма да стане. Няма да е толкова дълго. Абсолютно е така, да. Съгласна Просто съм с теб. крайностите никога не са добри. За голямо съжаление понякога изпадаме в тях, но вярвам, че хората все по-често намират варианти, в които да се хванат, за да се издърпат някъде в средата. Което... Извинявай, само да вметна, че аз съм привърженик на превенция, а не на тези радикални решения чрез боцкане на различни неща. Тоест, предпочитам да ходя редовно на козметик и да създавам предпоставки на моето лице да си задържа форма, да бъде в тонус, нали, кожата и мускулите, отколкото да разчитам, че някои инжекции ще ми оправят и ще ми помогнат. Така че благодаря на такива хора като теб, които всеки ден вие научавате нови неща за нас и ни предлагате иновации, по какъв начин ние още да изглеждаме по естествен начин добре. Така че благодаря ти.
И аз много благодаря. Просто е изключително важно, когато получаваш, как кажа, истинския смисъл от това, което вършиш. Нали, както ти, така и според мен всеки един професионалист, който върши работата си с любов и удоволствие, обратната връзка му е много важна и много ценна, защото го зарежда. Аз смятам, че излъчването не идва от продукта, от процедурата изцяло, а идва от факта, че взимаш решение да случиш нещо такова за себе си. И изключително много се радвам, когато хората възприемат грижата за себе си не като някакъв акт на суета, на не знам какво, нещо в този негативен вариант, а всъщност показват, че избират себе си и че грижата за тях им е важна и това е любов. Защото ако сам не можеш да си дариш любов, едва ли някой друг би успял да ти я даде в такава степен, че да те удовлетвори. Нали, то ще бъде нещо външно, а не лично твое. Да, Което съгласна съм с теб. ми е много трудно, нали, по някой път да се сборя, че това не е суета. Да, да, извинявам се. Рискуваме на живото предаване. Ние, окей. Да. Да, при мен също има такова насъдено от майка ми, че да купуваш това, което ти харесва, е твърдо голямо прахосване. Но когато си направих равносметка за това как, например, че майка ми има толкова минимум, че, например, на дрехи, че според мен това е под минимум, който една жена е необходимо да има. И си казах, окей, значи търсим някъде златната среда, да няма постоянно харчене за дрехи, които не носиш, а да има всичко да влиза в употреба. Ако нещо не влиза в употреба, значи то е в повече. И по този начин, съответно, може би за себе си, аз намерих златната среда и спрях да се чувствам виновна за това, че съм си купила, например, рокля, което според майка ми е грешно. Грешна покупка, а за мен това е инвестиция в моята женственост, в моята красота, в моята енергия и обновяване на моите емоции, когато аз се намирам в новата дреха и създавам си ново преживяване. Абсолютно съм съгласна. Не мога да не споделя нещо, което чух наскоро от моя клиентка. Тя е горе-долу 52 годишна. Наскоро започна да ме посещава и каза, виж сега, аз не идвам защото трябва, а защото искам да идвам. Смятам, че вече е моето време. В смисъл, че тя е чакала, отлагала, се е имало нещо друго, нещо по-важничко, нещо, нали, което трябва да се свърши. И най-хубавото е, че тя всъщност не е имала проблем на кожа, не е имала някакъв проблем чисто визуално с тяло, с кожа, но сега си е дала сметка, че всъщност това са едни години, в които е можела да си подарява, дето се казва, и един път в месеца, един час или два пъти в месеца за себе си, но не го е правила. Сега е, може би, един от най-редовните ми клиенти и е много, много готино, когато чуеш, че някой иска да се грижи за себе си. Не му трябва. Не трябва, да, абсолютно, че жената избира себе си. Време за себе си. Абсолютно. И да, си го подарява и смята, че тя си го заслужава. А не е нужно да се оправдава пред някой, че го прави за себе си. Да, или защото трябва, понеже знаем, че има различни състояния, в които намесата, дали ще бъде на косметолог или лекар, е наложителна, защото трябва да се подобри състоянието. В този случай ние просто подаряваме релакс. Аз съм антистрес хапчето. Това е много готино, антистрес хапчето. Да, така ме приличиха няколко човека, което много ми хареса. Анастасия, страшно много ти благодаря за времето, за истинския разговор, за нещата, които сподели за себе си. Вярвам, че всеки човек, който се припознава в нас, е
нашият истински клиент. Той ще ни се довери на нашите възможности, на нашата експертиза. В описанието на самия подкаст ще сложа линк към теб, където могат хората да те намерят, но има ли нещо, което предстои и което искаш да споделиш с тях сега? В зависимост от това кога ще излезе подкаста, Следващия месец. Следващият месец. Добре, тогава за лятото ние ще ударим малка почивка. Защото в края на юни ни е последното събитие. Това ще бъде за нашите клиенти, ще бъде ретрит, който с название "Стани най-богатата жена в своя род". Юли месец аз подарявам на себе си тотална почивка. Август месец ще преструктурирам нашата професионална школа, която ще бъде на няколко етапа, на няколко нива, което ще позволи на хората, които не се стремят към професията, също така да почерпят от знанията. Така че от септември месец вече очакваме хората да пробват цифрова психология и да вземат решение кое е за тях, като дали да бъде част от тяхната професия, дали да сменят изцяло професия или да добавят тези знания към професията си, или просто да преминат личната си трансформация и да се научат да помагат на себе си и на хората около себе си. Това е, което ни предстои. Добре са дошли абсолютно всеки, който се припознава в тези знания и иска да ги пробва. Прекрасно. Още веднъж благодаря ти. А на теб, ако този епизод ти е бил полезен, не забравяй да удариш камбанката и да се абонираш за Сияйна кожа с Вероника. Всеки понеделник и петък ще имаме различни теми и различни гости, които ще могат да ни обяснят значението от тяхната гледна точка, както за кожата, така за здравето на съвременната жена. Ако ти искаш индивидуален план и специално отношение към теб, можеш да оставиш коментар под видеото или да се свържеш с нас на посочените контакти. Прекрасен ден!